Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Токов удар уби дете на тротуар на столичния булевард Иван Гешов. 16-годишното момче стъпило върху шахта, по която тече ток. От столичната община съобщиха, че по първоначални данни причина за инцидента е оголен кабел от неправилно захранен частен обект в района. Алеша Шалманов и Михаил Врабчев бяха на мястото. Шахтата е на тротуар след пешеходна пътека, която води към няколко болници на столичния булевард Иван Гешов. През нея постоянно минават пешеходци. Малко преди 1 часа на обяд, охраната на една от болниците забелязва припаднал младеж около шахтата. И видях, когато вече се бяха струпали хората. И му правиха изкуствено дишане. Някаква оттечка токова е имало там. Колко е верно, не знам. Линейката дошла за 3 минути. Закарали момчето във военно-медицинската академия. Медиците го реанимирали около 30 минути, но не успели да го спасят. Срещнахме братовчет му около шахтата. Панало е тук ток. Има някакъв кабел, който гоним. Каза човека там, който е в будката, че дойдяха вече от ЧЕЗ и кабел е скрит. Реално вече всичко е свършило. От ЧЕЗ съобщиха за посвета и у нас, че шахтата не е тяхна собственост, а преминаващият през нея кабел е собственост на обекта, който захранва. От столичната община обясниха, че по първоначални данни причина за фаталния инцидент е неправилно извършено захранване към частен обект. Заради оголен кабел от захранването на частния обект е протекал ток по металната рамка на шахтата. При стъпване върху рамката момчето е получило токов удар. Чия собственост е този кабел? Стана ли ясно? Не е станало ясно чия собственост е. Ясно е, че захранва обект, който не е общински, ами се намира на територията на болничното заведение. Захранва се търговски обект, тип будка. Криминалисти и експерти продължават да изясняват обстоятелствата около инцидента. Коронавирус. От 1 март трябва да започне вакцинацията на хора над 65 години и такива с хронични заболявания. В момента личните лекари правят списъците на желаящите да се вакцинират, но за момента джипитата нямат информация как ще протече самата имунизация. Не са много и пожелалите да се вакцинират възрастни хора. Вижте защо. Все още са малко желаящите възрастни или хронично болни хора, които искат да си поставят вакцина срещу COVID. Според лични лекари, една от причините е малкото информация за това как ще протече процесът по имунизиране. Има някои, които активно не търсят, нали, за да се включат в тези списъци. Има такива, които отказват категорично. Нямам идея каква ще е ваксината. Нямам идея кой ще я поставя и къде ще я поставя. За сега правим само списъците. Във Варненска област има около 300 общо практикуващи лекари. До края на работната седмица само 100 от тях бяха изпратили списъците с желаящите да се вакцинират на здравната инспекция в града. Оттам отговориха, че броят на хората над 65 години и хронично болните пожелали да се имунизират е много малък. Едва 3761 души. Ще се вакцинирате ли? Мисля по въпроса. Информирам се все още. Все още се колебая, защото съм 76 години. И има проблем с ваксините. Аз съм болна и ако ми разрешават, ще се вакцинирам. Малко за момента са и поискалите ваксини в Пловдивско. Ако лекарят ми препоръча, ще го направя. Няма да се вакцинирам на този етап. Изпитвам лек страх от самата ваксина, не е сигурно. До сега едва около 10% от пациентите в листата на доктор Калайджиев са изявили желание да се вакцинират. За да бъдат избегнати осложнения, лекарят съветва преди имунизация пациентите да си направят както антигенен тест, за да проверят дали са болни в момента, така и тест за антитела. Най-лошият вариант би бил, ако в момента сте болен без да знаете, тъй като тогава не можем да предвидим каква реакция ще възникне. А ако сте преболедували сравнително скоро, имате антитела, на този етап е безмислено да бързате да бъдете сред първите имунизирани. Лекарите припомнят, че единственото противопоказание за поставяне на ваксини срещу COVID-19, за което има научни сведения, е активното лечение на ракови и автоимунни заболявания. От 1 март отварят всички заведения в страната, а учениците в малките населени места се връщат в клас още от утре. Това стана ясно от премиера Бойко Борисов по време на поредната му обиколка в страната, този път в Исперих. Борисов оцени ситуацията с разпространението на заразата у нас като подобряваща се.
До края на месеца болниците ще получат парите за увеличение на заплатите и парите за медиците на първа линия. Вижте още. От утре пускаме в тези малки населени места учениците, всички паралелки да учат. Няма да ги въртиме както в големите градове. Така че още на колко десетки хиляди деца да отидат да учат. На 1 март задължително отваряш ресторант. Значи, да. Повече по тая тема няма да се говори. И 2-3 хиляди се отваряме, който има до тогава, трябва да е минала вълната, да са минали двете седмици, но още 14 дена трябва да издържим. Заради вас. Защото вие самите казвате, подготвяме COVID-отделения наново. Според държавния глава Румен Радев, предизборната кампания трябва да е кампания на идеи, принципи и визия за излизане на България от кризата, а не кампания на компромати. От Плевен Радев отговори и на призива на премиера в политиката да не бъдат намесвани децата на политиците. В Плевен Румен Радев участва в ритуала по зарязването на лозята на опитното поле на Института по лозарство и винарство в града. Аз мисля, че това е театър за наивници. Знам много добре откъде идват атаките към мен и към моето семейство, но да, категорично не приемам да се намесват семействата и да бъдат преседвани в тази битка, която се води. Но знаете, че протестите на българите са за закономерен резултат от политиката и действията на министър-председателя. Българите от месеци протестират под прозорците на Министерския съвет, но там няма никого. Истинската зима е тук и продължава да напомня за себе си. По информация на АПИ, след обилния снеговалеж през последното денонощие, обстановката в страната обаче се нормализира и в момента пътищата са проходими при зимни условия. Няма затворени участъци. За утре жълт код за ниски температури е обявен в 9 области. Предупреждението е в сила за София град, София област, Перник, Кюстендил, Благоевград, Пазарджик, Смолен, Кърджали и Хасково. В Русия, независимо от студеното време, и тази вечер се провеждат акции в подкрепа на Алексей Навални. Демонстрацията е под надслов «Любовта е по-силна от страха». Организаторите призоваха протестиращите да излязат пред домовете и 15 минути да светят с мобилните си телефони. При тази форма на демонстрация не се нарушават никакви противоепидемични мерки и властите няма да имат основания за арести. Стрелба срещу протестиращи в Мианмар. Десетки хиляди протестираха за пореден ден срещу военния преврат. В най-големия град Янгон силите за сигурност са открили огън по демонстрантите, съобщава се и за арестувани журналисти, отразявали протестите. Американското посолство в Мианмар предупреди за опасност да бъдат прекъснати интернет връзките в страната. А при изключителни мерки за сигурност в североизточната испанска област Каталуния се проведоха регионални избори. Вотът е проверка на сепаратистските настроения 3 години след опита за независимостта. Социалистите заложиха на любима фигура за испанците, бившия министър на здравеопазването. Салвадор Илия спечели голяма популярност по време на борбата срещу коронавируса. Но той едва ли ще осигури мнозинство на социалистите в местния парламент. Социолозите прогнозират разединени сепаратистки движения да се обединят в коалиция. Дърво на влюбените разцъфна за поредна година в центъра на Руси. То беше отрупано с повече от 250 валентинки с послания за любовта и приятелството, ръчно изработени от деца от училищата в града. Осложнената епидемична обстановка и ниските температури не попречиха на традицията и на днешния 14 февруари причудливото дърво между две от емблемите на Русе, духовното здание и паметника на свободата, отново беше отцветено с картички. Идеята ни да превърнем Свети Валентин в част от русенската градска традиция може би на път да стане. Това дърво придобива гражданственост като дървото на влюбените. Деца от 6 русенски училища, както и русенци на различни възрасти, отправиха своите лични послания за празника. Някои от най-оригиналните валентинки, сред които и тази на 8-годишната Явора Гърбатова, получиха и специални награди. Приятелството и любовта за мен е най-важно. Трябва да се обичаме и да мислим позитивно, въпреки в тези тежки времена.
А всеки, който се присъедини към окичването на дървото на влюбените, получи и индивидуално послание за любовта и приятелството. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Спокойна нощ!